Здравейте, уважаеми зрители на YouTube канала на Радио Благоевград. В този момент започва втори епизод на нашето ново начинание, предаването Месецът, което има обзорен характер, което, разбира се, реализираме опитвайки се да бъдем безкомпромисни, така както в радиоефира, така и в платформите за видеосподеляне. В единия вариант сме безупречни. Смятам, че ще успеем да покорим и този връх, наречен YouTube. Предаването Месецът е обзорно с политически теми, които обсъждаме в него. Благодаря, тук е момента да благодаря на всеки един от вас, който изгледа първият епизод, който коментира, сподели и въобще се ангажира с това наше ново начинание. Бяха студенти от Американския университет в специалност политология и смятам представиха един наистина интересен, различен поглед върху обществено-политическите процеси у нас. Ще ви помоля отново да бъдете сравнително мили и не особено критични към нас, защото, както казах, това е втори епизод и тепърва се учим на този занаят. Нашият гост вече е в студиото, с когото ще коментираме изминалите, образно казано, 30 дни. Познавате го, чест гост в ефира на Радио Благоевград и конкретно в предаването Събития и личности. Много често гостува и на колеги от другите програми в Българското национално радио. Виждате го често и от телевизионният екран и във всички тези свои медийни изяви. Той се опитва да даде яснота в не особено лесните за коментиране политически сюжети у нас. Това е Георги Харизанов. Георги, здравей! Здравей! Благодаря за поканата. Винаги удоволствие да гостувам в Благоевград и браво за новото начинание. Има нужда от дълъг формат разговори, където спокойно да се обсъждат темите, защото и двамата с теб знаем, аз доскоро се занимавах с медии, че живия ефир на електронните медии е нещо много скъпо и трябва да бъде използвано оптимално. А хората имат нужда от по-спокойни, по-дълги разговори и се увеличава интереса в световен мащаб към дългия формат разговори, където спокойно да се излагат всички гледни точки, спокойно да се осъди една тема, една идея, една идеология, една политика от възможно най-много ъгли, така че поздравления, това е пътя и успех. Защото каквото и да си говорим, 7 до 10, пък ако щеш и 15 минути в радиоефира, много рядко стигат и винаги темата е с продължение, с многоточие. Никога не стигат. И завършваме винаги с това вече убийствено клише. Нали? Ще следим развитието и оставяме разговора отворен, ще се видим пак. Да. Тук ще се опитаме да изчерпим, поне имаме време, никой не е сложил някаква бариера и лимит. Свободата на интернет. Казвайки клише, политически анализатор такова ли е? От 1 до 10, колко не ти харесва това определение? Днес съм тук, това качество. В политическите студия, политическите предавания, в дебатите съм в това си качество, но то не ме ограничава и не ме изчерпват и имаш някаква представа още с колко работа се занимавам, така че не ме натоварва, не ми пречи. Ако се занимавах само с това, сигурно ще ми е доста скучно и вече да е клиширано, но аз съм далеч от образа на типичния политически анализатор. Политическият анализатор Георги Харизанов е в студиото, това трябваше да кажа, но трябваше да го попитам дали се дразни на определението. 30 дни назад, които по стечение на обстоятелствата си приблизително първите 30 на новата 2024. Допускам обаче, че разговора може би ще тръгне и 30 дни напред с оглед на предстоящи важни събития, които ще се случат в българската политика, но да започнем с това. Как премина първия месец на 2024? Неприятно. Засилва се един сблъсък, който се превръща в феномен на последните няколко години. Сблъсъка между фактите и усещанията. Фактите, обективните са, че ние никога не сме живели по-добре. За 2024 година, по данни на Международния валутен фонд, по брутен вътрешен продукт на глава от населението, ние ще сме на 65-то място от 200 държави. Живеем по-добре от цели континенти. На планетата има 8 милиарда души, ние като общество в цялост живеем по-добре от 7 милиарда от тях. Ние живеем по-добре от цяла континентална Африка, живеем по-добре от цяла континентална Азия, с изключение на Южна Корея, и с изключение на Чили, Парагвай и Френска Гвиана живеем по-добре от цяла Южна Америка, от цяла Латинска Америка и Мексико включително, което преминава в Северна. Ние наистина живеем по-добре от 7-8 от света. И какво ни пречи да го осъзнаем, да го асимилираме? Пречи ни режима политическия, в който живеем, непрестанните дрязги, обиди, непрестанното обезценяване на усилията, усещането, че управлението ни е изключително слабо, безидейно, събрано по неясно какви причини. Само министрите харесват министрите, само министрите се харесват, евентуално и семействата им. За някой не е сигурно, че и семействата им харесват това, с което се занимават.
поради отвратителната политическа среда. Едва ли са възхитени от това, че човека до тях е министър, ако може да се занимава с нещо друго. Така че това ни пречи. Много тежки и неприятен политически разговор, който създава усещането, че сме най-зле, най-крадливи, най-корумпирани, най-бедни, най-болни, най-умиращи, най-изчезващи. Нито едно от тези неща не е вярно. Вчера Евростат публикува данни за безработицата. Ние сме 6 отзад напред. 21 държави в Европейски съюз с по-висока безработица от нас. Ние сме с значително по-ниска безработица от средната за Европейски съюз, от средната за еврозоната, над 2 пъти по-ниска от тази в Гърция и над 3 пъти по-ниска от тази в Испания. Който не иска, той не работи в България. И къде е гласът, който да говори това? Не сме много хората, които се опитват да търсят позитивните факти, защото не е модерно като че ли. Модерно е човек да измисли най-оригиналната обида, по най-язвителен начин да унизи противника, конкурента, човек с който не е на едно мнение, по най-оригинален начин да го, свали долу в тинята в калта, по най-оригинален начин да унищожи имиджа му, да принизи усилията му, да обезцени постиженията. И след това същите хора, които го правят по цял ден, излизат и казват ми, то в България няма институции, няма авторитети, никой никого не уважава. Да знам, може би вие трябва да дадете примера. Ние го правим. Въпросът е, че ако хванем, ние медиите... Не са медиите проблема. Да, това ще медиите са ретранслатор. Медиите сме това. Медиите са ретранслатор. По самата дефиниция ние сме. Да, медиите са ретранслатор. Медиите имат за цел посланията и това, което говорят политиците, да стигне до максимум много хора, но не са им медиите виновни. Вие не им слагате думи в устата. Лидерите на партиите могат да излезат и да кажат справяме се добре, ето факти в подкрепа на тази теза. Вместо това излизат и казват, другите крадат повече, другите са по-грозни, по-глупави, по-некадърни, по-нещастни, по-смотани. И тук там е някоя духовита шегичка от пленарната... Която отново има за цел да уязви противника, а не просто да покаже добро чувство за хумор, нали? Значи елитът... Да предаде човешки образ. Елитът се самоунищожава. Елитът се самоунищожава, продължава да се самоунищожава със страшна скорост, всеки божи ден, включително и днес, с огромни усилия, след което се обижда на хората, че те не го харесват, след което излиза и прави тъжна констатация, че у нас няма авторитети, че няма никакво доверие в институциите. Как да има? Към кого? Вие непрекъснато обяснявате всички в тези институции крадат по цял ден и правят доверие, са некадърници, калинки и какви ли не други. Откъде да дойде това доверие? И тези аргументи вървят към всяко едно събитие, което се случва. От избор на конституционни съдии, през реформи, през законодателни инициативи. Абсолютно. Сега в момента, в който снимаме това, дебатират закона за Кодекса на труда. И там са едни пълни абсурди в момента, които се случват от пленарната трибуна. Те ще продължат, за съжаление, защото просто такава атмосферата. Ситуацията е много фрагментирана, няма ги големите, солидните професионалните партии, които да разглеждат всичко от гледна точка на идеология, от гледна точка на ясен набор от политически ценности, от виждания за правене на политика. Нямаме усещането, че в партиите са събрани хора с едни и същи идеи. Имаме усещането, че в партиите са събрани хора от гледна точка на това, през коя партия виждат най-лесно своята реализация в политиката, без по никакъв начин да се усещат съмишленици или съидейници с седящия на парламентарната банка до тях. И в такъв случай не трябва да ни очудва термин като сглобка, който... По никакъв начин. Да. Вижте, то като нямаш идеология, много, много лесно да я прескочиш. Да, сещам се за схемите на Лего и как там се редят едни части. Изключително е лесно. Там има принципи. Изключително е лесно да потъпчеш идеология, която не притежаваш. Да. В смисъл, леви цели с десни мерки, ние не сме нито ляво, нито дясно, ние не сме нищо. Като си нищо е много лесно да си всичко. Годината започна всъщност приключи 2023 и 2024 започна с дебата около този, според едни успех, според други пълно фиаско, частичен Шенген. Сега, когато времето отмина, когато страстите леко се поуспокоиха, когато един тон думи бяха казани от всевъзможни хора, как го виждате това събитие, с което започна годината? По-скоро като провал, по-скоро като грешка въобще, че се съгласихме като държава на това нещо и като продължение на една линия на
влошаване на отношенията на България с Централна Европа. Това, че предишният премиер Кирил Петков непрекъснато фамилиарничи по адрес на Марк Рюте, който си отива от политиката, той загуби изборите и си тръгва от политиката. Това е човек без значение вече в нидерландската и в европейската политика. Накрая на мандата си е склонил нещо и това, че Кирил Петков непрекъснато фамилиарничи с него, няма никакво значение, защото се натрупа поредица от грешки, още като се почна с абсурдната допълнителна такса върху транзита на газ, която рязко влоши отношенията си с Австрия и Унгария. Продължава с странния бойкот и саботаж непрекъснат на тол системата, която е изградена от най-голямата австрийска фирма. Човека, който е собственик на фирмата, изградила българската тол система, е председател на Австрийската индустриална камара. Това са хора, които избират правителството. Те не само са близки с правителството, те работят с правителството. Това са хора, които избират правителството в Австрия. И ако ние си мислим, че тук ще си правим нещо и никой няма да разбере и че няма да оставим усещането в Австрия, че не желаем да осъществяваме пълен контрол върху сухопътния си транспорт, след което те на драго сърце ще ни приемат в сухопътния Шенген. Извинявам се, но за пореден път много сме се объркали. В смисъл, то никой не се е объркал, защото тези, които го правят, политиците и администраторите, които го правят, са много наясно какво всъщност правят и какво ще последва. Опитват се да объркат хората. Така че... Добре, тези две лица на процеса, защо живеят заедно и диктуват общо заето процесите? Защо няма прямост, искреност и така нататък? Която ето сега тези неща, които и вие... Поради дефицит на лидерство, защото в предишните години имаш силни лидери, добри, лоши, но се знаеш кой отговаря и когато назрее един обществен проблем, този удреше по масата, респективно Бойко Борисов са някакво да се прави. Да, говорим си директно. В момента, в който един проблем достигнеше точка на кипене, Борисов удреше по масата и проблемът се решаваше в рамките на деня. Но той имаше авторитета, подкрепата, властовите механизми, дадени му от Конституцията и достатъчния политически гръб и от гледна точка на брой народни представители и от гледна точка на партньори в парламента, солидни мнозинства. Той никога не е управлява сам, но винаги е имал мнозинство, които да го подкрепя, за да се чувства той достатъчно силен и когато някой проблем достигне точка на кипене, той да може рязко да го реши. Много хора, неясно защо наричаха това авторитарен режим някакъв. Последният български политик, който е разполагал с пълно парламентарно мнозинство, се казва Иван Костов. В далечните вече 97-2001 година. Никой след него не е разполагал с повече от 121 депутати, за да се говори за авторитарен режим. Борисов управлява в коалиция и 2009-2013, и 2014, 2017 и 2017-2021. И трите пъти е бил зависим от малки партньори, и трите пъти малките партньори са му се качвали на главата. Примерите ги помните всички много добре. Така че авторитаризъм не е имало, но сега има дефицит на силно лидерство и то се усеща всеки божи ден. Очевадно, академик Денков не е силният лидер, който може да удари по масата и да реши тези проблеми. Очевадно министерствата се управляват на парче. Очевадно са налазени от орди изгладнели кърлежи, които бързат нещо да усетят набързо да свършат, усещайки вакуума и празнотата, липсата на респект от властите, липсата на респект от служби, от институции. Това си личи. Примерите, които ви казах, са точно в тази посока. Грешката даже не е толкова в вътрешните дрязги и в това, което не сме свършили тук. Грешката е, че въобще се съгласихме на частично приемане, защото ние техническите критерии сме ги изпълнили преди над 10 години. Просто не трябваше да съгласяваме. И да използваме правото си на вето, така както го използват други държави. В първия случай, в който нещо касае пряко държавите, които по очевидно вътрешно-политически причини пречат на пълното ни приемане в Шенген. Очаквате ли в крайна сметка да продължи този процес и някои го наричат пътна карта, друг хоризонт в близко бъдеще, в крайна сметка наистина да бъдем пълноправен член на Шенген? Няма никаква конкретика, която да подкрепя подобни заключения. Много ми се иска да имаме върху нещо, върху което да стъпим. Все пак и вие тук като пограничен район знаете какво се случва лятото на Да, изключително полезна е тази тема с Гърция. И на Маказа, така че много ми се иска да има нещо конкретно върху което да стъпим и да кажем да. Окей, нали? Първа стъпка, но има напред. План, знаете, нали? Юни се случи това, септември, онова, няма нищо, което да подкрепя, за съжаление, подобни оптимистични прегледи на тези неща. Това, което остава дълбоко неясно е защо нямаме проактивна наша си дипломация,
и със съседните държави пряко ни касаят две, така или иначе. Когато влезем в шенгенското пространство, сухопътния контрол ще касае най-много гръцката и румънската граница. Това са междудържавни отношения, които можеха отдавна да бъдат решени, без да чакаме благоволението на някой сирют. Някой сирют. Да, или пък... някакъв сирют. Нещо, което е криворазбрано, казвайки за дипломация, натоварваме с някакви хиперочаквания български евродепутати, може би не познавайки добре и сферата и работата на Европейския парламент. И сега, примерно, Андрей Новаков, Билхан Кючук ходят, работят, договарят и така нататък, но това не е дипломацията, нали, за която ви говорите. И двамата направиха много, но все пак имайте преди, че те работят в много строга рамка. Те работят в много строга рамка, която поставя много ясни граници и ограничения на техните правомощия, на това, което реално могат да свършат. Те могат да са изключително полезни публично. Андрей свърши ужасно много работа и по отношение на пакет мобилност, и по отношение на българския транспортен бизнес, по отношение на постиженията на България, борейки се за всяко едно евро от общо европейските бюджети, касайки регионално развитие, екология и така нататък. Той е много висока позиция в бюджетната комисия в Европейския парламент. Така че Андрей свърши страшно много работа за България, но той върши това, което му позволяват неговите правомощия. Ако си мислим, че държавната дипломация трябва да бъде по-активна. Съвсем, да. Това касае пряко изпълнителната власт. Това касае пряко изпълнителната власт и естествено, когато изпълнителната власт постигне някакви договорки, те трябва да бъдат ратифицирани от парламента. Аз си мисля, че няма български народен представител, който ще гласува против това да ни отпадне граничен контрол с Гърция и Румъния, да речем. Няма никакъв проблем, че там ще е мнозинството. Няма никакъв проблем, да. Дори крайните в позициите си. Но това пък отново ще ни върне на предишния въпрос с този системата, защото истината е, че ние в момента продаваме пътищата си без пари и всички страдаме и от това. Колоните с тирове, една от причините за колоните с тирове е и това, че ние сме предпочитан маршрут, тъй като продаваме пътищата си без пари. За сравнение ще ви кажа, че продаваме 30% по-евтино от Сърбия. На транзитния трафик. Говорихме с вас по тази тема в радиоефира на нашата медия, на Радио Благоевград. Секунди след разговора телефоните започнаха да звънят и започнаха да казват, защо никой от държавните власти имащи не излезе и не почне да говори по тази тема и не започне да я работи. Твърде малко хора я разбират. Експертите в този системата са забити в девета глуха. Те са една дирекция в Агенция пътна инфраструктура. Агенция пътна инфраструктура поначало не се отличава с особено удачата си комуникация с обществото. Да. Тя сега има страхотен председател, свръхквалифициран човек. Той е един от хората, да се чудиш как се е навил изобщо да работи на толкова проветриво и изнервящо място. Инженер Ясен Роданов. Той се старае да максимално бързо да влезе в проблематиката на този системата. Наясно е с всички проблеми, но той освен това се занимава с още милион неща. Магистрали, транспортни коридори, пътна поддръжка, зимна поддръжка, лятна поддръжка, обществени поръчки, магистрала Хемус, знаете, всички неща. То от системата трябва да бъде осъзната като приоритет. Това е третата по големина приходна агенция. Тя трябва да бъде обособена като самостоятелно звено. Не да е дирекция в АПИ. Обидно е да е дирекция в АПИ. И вече, когато бъде самостоятелно звено, да се постарае, това е огромна слабост в момента, факт, да комуникира много по-добре с обществото от гледна точка на своя потенциал и своите възможности. Ще ви дам един прост пример. Миналата година, октомври месец, бях модератор на годишната транспортна конференция на България. Там гост беше изпълнителен директор на Дунав мост 2, Видинския. Видинският Дунав мост, знаете, по принцип провален проект, спасен в последния момент за да се спаси европейското финансиране. Пуснат, започна, до него води безобразен път. Враца Видин е ужас. До него води безобразен тесен път и въпреки това, с безобразния тесен път, с количество трафик, което все пак този път може да отведе до там, на 10-та година от своето съществуване Дунав мост 2 почти се изплатил. Тоест, таксуването на съоръжения, което е напълно възможно с възможността на нашата система, прави възможно това, вие да кажете на всяка една частна фирма, окей, направи Аспарухов мост 2, направи още тунели под Стара планина, направи нова отсечка, направи нов мост над Дунав, толкова и толкова струва преминаването, слагаме по една рамка от двете страни на това, тя автоматично си чарджи тировете през устройствата в кабините, каквото си изкара за теб си е. Така може да се концесионира поддръжката на тунели, така може да се концесионира поддръжката на участъци от магистрали.
Да, обаче имаме неограничени възможности. Ние сме си купили най-доброто възможно, с което имаме реално неограничени възможности. Може да се засича моментна скорост, може да се изчислява средна скорост, може да се регулира трафик, може чрез оскъпяване на определени отсечки да се регулира трафика. Защото вие като жител на Благоевград имате напълна възможност и транспортните фирми, между другото, те са много прецизни, много бързо се настроят спрямо пазара. Ние имаме много гъвкав, много професионален транспортен сектор. Те хората много добре си говорят помежду си, те не случайно са лидер в цяла Европа, нашите, условно казано камионджии. Не случайно са лидер в цяла Европа, просто защото наистина са много добри в това, което правят, но те също се ръководят от пазара и те също се ръководят от цените. И вие чрез този системата може много добре да регулирате и трафика, защото вие ако кажете, например, като председател на Агенция пътна инфраструктура в момента или като Министерски съвет или каквото и да е, да речем от 4 часа в петък след обяд до 6 часа в понеделник сутринта, преминаването специално по тази отсечка тук от Благоевград до Кулата струва 3 пъти по-скъпо. Минавай. Вълшебно ще се случи чудо по отношение на тировете. Гарантирам ви го. Ще се случи чудо. Вълшебство. Моментално ще намалее трафика. Вие имате възможност да управлявате и трафика по този начин. Който кара спешно, който кара нещо чрезвичайно, който бърза много, който е склонен да плати повече, нека мине. Но другите ще се ориентират и си направят графици така, че да минават през ефтините часови слота. Да, вие имате възможност и трафика да регулирате по този начин. И наистина не знам защо не се говори. Слабост е това, но основната слабост е заради това, че е забутана като дирекция в АПИ, потенциалът човешкият там е много слаб, възможностите за заплащане са много слаби, много трудно се задържат кадърни хора там и то общо взето няма кой да го комуникира. Това е разговора у нас за пътната инфраструктура, за още магистрали, мостове, остана някъде там през 2021, когато едни политици обещаваха колко си тунела и колко 4 си магистрали. Така се случи. Тогава всичко спря, но този разговор трябва да продължи и най-важното е да разберем нещо, че България е нарушен основния принцип, който е ползваш плащаш. Ние сме преценили, че нашата тол система ще облага по два признака на база време, това е винетката, седмична, дневна, месечна, без оглед на изминалото разстояние, т.е. ще се таксува на време и ще се таксува на разстояние. Това са тол и маршрутните карти. Преценили сме, че таксуването на база време касае основно леките автомобили. Преценили сме, че това в някаква степен трябва да е социално достъпно и че не целим от него високи приходи, затова сме направили годишната винетка да струва смешните 80 лева. За цялата пътна мрежа, за всички магистрали, без ограничение в разстояние. Карай колкото искаш. 80 лева на година за лек автомобил. Добре. Разговора не касае леките автомобили, не касае винетките. Разговор касае тежкия трафик, каменджийския. И тук принципа ползваш, плащаш е тежко нарушен. Тежко нарушен. Добре. Така че спрем на пътя. Много какво да се говори, но когато този принцип се спазва, тогава ще ги има тези 1,5 милиарда за поддръжка, ще ги има парите, пътищата излезеш по начин, по който излезеш в чужбина и когато казваме, вижте в Германия всеки 6 години си ремонтират магистралите, да, съгласен съм, само че в Германия от много година си дигнаха цените на това 84% сега, а той беше 4 пъти по-скъп от България. Със сигурно 6 пъти, 7 пъти по-скъп от България. Цената на километър стир. Те затова имат пари на всеки 6 години да ремонтират основно. Тия пари трябва да дойдат от някъде. И защо тези, които не са минали никога по тази магистрала и си карат леки автомобил в Добрич, да трябва да плащат за основни ремонт? Ползваш, плащаш. Този, който минава оттам, той плаща. Това е справедливия модел. Всичко важен друго принцип. Е социализъм, който винаги е за сметка на хората и никога не му излиза сметката, в крайна сметка. Отбиваме малко от пътната тема, за да се върнем в политическите размисли. Друго събитие на изминалия интервал от около 30 дни бе избора на конституционни съдии от парламентарната квота. Госпожа Десислава Атанасова и съдия Борислав Белазелков предизвика доста обществена реакция, доста полемики от професионални съсловия, от политически фигури и лица, включително и сред обществото, къде е разбрано, къде е недоразбрано. Бележи наистина това събитие по някакъв начин процесите. Сега, успокоителният разговор е, че тук сме начинаещи. Защото ако си спомняте, в САЩ по време на мандата на Тръмп той номинира Брет Каванау за върховен съдия. Нещо, което му се случи на този човек и което той изтърпя докато бъде избран, е кошмар, който не пожелавам на никого. Изведнъж някаква жена се сети, че преди 40 години май е бил изнасилил. После, естествено, в момента, в който го избраха за върховен съд, тя се отрече от думите си и се покри някъде, за да не съдат, но медиите го разкъсаха човека, убиха го.
Изключително достоен, сериозен, професионален юрист. Да, тук имаше настроения, дебати, противоречия, несравними по мащаб с тамошния избор на върховен съдия, каквото е общо ето аналога тук на Конституционния съд. Но на мен ми беше много странно защо въобще възникнаха. Защото за никой не е изненада, че Десислава Атанасова, освен юрист от кой помни кога, нали, една дама не се пита за годините. Но за никой не беше проблем, че тя е председател на правна комисия. И че цялото законодателство минава през нея. И че тя определя дневния ред на правна комисия. В правна комисия се решава кои закони продължават напред и кои не, кои излизат в пленарна зала, кои се гласуват. В правна комисия се разглеждат текстовете, експертните. И това е възможно най-специализираната юридическа работа, говоря като производство на закони. В държава, която претендира за върховенство на закона, този, който казва какъв ще е закон, е още по-върховен. Тя беше шеф на комисията, която казва какви да са законите в тази държава. И това не беше проблем за никого. И изведнъж стана голям проблем, че... Как се го обясняват? Единствено с политическо злободневие. И с абсолютно субективното усещане да някой ти е симпатичен или не. Няма рационални обяснения. Как така изведнъж стана голям проблем? Председателя на правна комисия на парламента, председател на правна комисия в няколко парламента, председател на най-голямата парламентарна група, че стане конституционен съдия. За мен това е естествено развитие. Не виждам особена драма в него, но тук е субективизма на политическите пристрастия. Тук сякаш се появи сюжета и коментарите заради това, че продължаваме промяната Демократична България и конкретно Да, България. През годините назад са критикували работата на госпожа Десислава Атанасова, пък сега застанаха с подписите си и може би това отключи тази вълна от коментари. Това е съвсем нормално и тя ги е критикувала много. Тя ГЕРБ са сривали с земята Демократична България с критики. Спомняте си 2020 година как изглеждаше, пък и те гласуваха за техния кандидат. В смисъл, окей, какво да направим сега? Да тръгнем да връзваме косури лично на съдия Бела Зелков заради това, че той е излъчен от Продължаваме промяната и Демократична България. Всички си спомнят какво допреди 3 месеца имаше местни избори. Спомняте си какво говореха ни за други тогава. И вие сте свидетел на яростна битка и в Благоевград. Имаше. Методи Байкушев и Илко. Знаете какво си изговориха ни за други политическите сили. Но в крайна сметка едните подкрепят един кандидат, другите подкрепят други. Аз не виждам наистина не виждам какъв е проблем. Драма няма. Има терен за ирония и за смешки. Има терен за шоуто на Слави тук. Че да си вадим стари клипчета и стари изказвания. Стана сякаш само това за това смешки, е за мимове. Това е проблема, с който почнахме в началото. Това е проблема, с който почнахме в началото. Всъщност не се е случило нищо особено. Председателя на правна комисия на парламента от най-голямата политическа сила, председателя на няколко правни комисии в няколко парламента е станал конституционен съдия. А случва ли се нещо особено? И заради цялото това бла-бла-бла-бла и хората остават си усвоително негативно усещане за един факт, който всъщност не е нищо особено. Малко по-рано говорихме за лидерството. Как си го обясняваме сега това на фона на съжденията, които правим, с тази поява, свръх експресия на Делян Пеевски от Движението за права и свободи? Това ли е новото лице на лидерството в България? Според мен това е следващия голям проблем. Според мен е въпрос на време. Обществото пак да се сети, че не иска Делян Пеевски да го управлява и да го покаже. Което естествено по никакъв начин не касае личната амбиция на господин Пеевски и в крайна сметка той има своите виждания, има своите качества, има своята вътрешно-партийна подкрепа, има подкрепа на структурите на Движението за права и свободи. Младежката организация го издигна за председател, спомняте си още кога. Преди писмото на Доган. Има подкрепата на Доган, който го повишава. Безспорно го повишава в съпредседател на партията. Така че Делян Пеевски има своите амбиции, своите виждания. Очевидно се наслаждава на момента. Очевидно се наслаждава на това да може и спокойно да разговаря с журналистите, да има какво да им каже. Неговата дума да има значение. Очевидно се наслаждава на това да се занимава с политически инженеринг, без типично за стила на ДПС да казва, ние не участваме пряко във властта, не искаме да участваме в изпълнителната власт, но също време активно се занимава с нейното конструиране, с нейното кадруване. Бих казал, че той винаги си е бил такъв, но като че ли
обществените настроения не позволяваха той да се занимава публично с това, с което се занимава. Докато сега обществените настроения, политическата конструкция, политическата реалност му позволява да се занимава публично с това, с което винаги какво има по-различно да от се занимава. обществените? Айде за политическото можем да говорим. За обществените какво е по-различното? Смъртта на протестите и на протестърското движение, такова, каквото го помнахме до преди 3 години. То си извървя своя път, сблъска се с политическата реалност, прие я и стана част от може би не статуквото, но тогава модел естаблишмент, от модела. Да. Модела. Да. То стана част от модела. То се преглътна, самоизяде, саморазпусна и стана част от модела. Кой успял да стане депутат, станал. Кой успял да стане общински съветник, станал. Кой успял да стане кмет някъде, станал. Кой успял да се вреди някъде по министерствата, по агенциите. Но то се саморазпусна. И сега тихо и кротко приемаме. Да. Ние участваме. В смисъл, не може да не приемате нещо, което уж ръководите и участвате. Правителството е втория мандат. То е сформирано от партиите, които акостираха на Росенец с гумената лодка. Да. Христо Иванов и с техния мандат е сформирано правителството. В смисъл, как срещу кого да си. Срещу кого да си. И всеки глас, който подкрепя това управление, го прави по-стабилно и по-дълготрайно, е ценен. Трябва ли като общество да критикуваме промяната в възгледи? Хайде, идеология силно казано, но конкретно в този смисъл, за който хареса ми забележката ви, вярна е, че силно казваме да говорим за идеологии, нека не надценяваме. Да. Голяма част. Но трябва ли да критикуваме? Трябва ли да бъдем хайде, не яростни, но критици? Прагматичният преглед на събитията и прагматичното клише го знаете, че политиката е изкуството на възможност. Да. И винаги го има измъкването, то е и легитимно. В смисъл, колкото е смешно и жалко, толкова е истина и вярно. Че аз в кампания казах, че ще направя това и това. Хората прецениха друго, избраха други, на мен са ми дали само 60 депутата, с 60 депутата толкова. Ако имах 180, но нямам. Да, но нямам. И с 60 толкова. Това е легитимно. То изглежда жалко, изглежда лузърско, изглежда обиташко, изглежда като предаване в аванс, на всичко, което си говоря в кампания, но е и вярно. И в крайна сметка, да речем, за разлика от Кирил Петков и Асен Василев, Христо Иванов спокойно може да излезе и да каже: аз имах една голяма битка и в крайна сметка спечелих. Търпеливо, бавно, тежко, отнасяйки си целия медиен бой, отнасяйки си шегите и закачките за провала 2017 година с 2,96%, те се превърнаха в меме, помни за колко години. Естествено, да. Всичко изядах си, изручах си жебетата, отнесах си целия бой, устоях, удържах, упорито, бавно и системно реформа. И в крайна сметка успях да си довърша. Направих си конституционната реформа, разделих окончателно колегите, направихме абсолютно независимия съд, направихме прокурорската колегия да е с парламентарната квота да е с мнозинство вътре. Колко това е добре е друг въпрос. Да. Но аз си постигнах това, което си гонех от 2015 година. И което, между другото, в интерес на истината, Христо започна да го представя в едно студио точно като това. Лека по лека, устойчиво, всеки петък в Дарик радио при Пролет Велко от 2009, 2008, 2010 година, не си спомням вече. Всеки петък, бавно, с наслагване. Да, Дарик ги наричаха. С наслагване човека успя да си постигне целите, така че при него за отстъпление от принципите не може да се говори. Той спокойно може да излезе и да каже: аз в крайна сметка свърших това, за което се борех толкова години. Това беше нашата мисия, нашата винаги си била това. Правосъдна реформа. Това е нашата платформа. Може да нямаме идеология, може да кажа, че ние сме леви, ние сме десни. Окей. Ние се целяхме в едно нещо и си го свърших. Така че по някакъв много странен начин такъв ще прозвучи, може би, това, което кажа, но колкото повече такива политици, толкова по-добре. Някой, който идва и казва: вижте, аз сега ще оправя земеделието. Аз сега ще оправя транспортните превози. Един приоритет. Системата, каквото ще е. Да, ще го захапам, а ще го гоня, докато го свърша. 5 години, 10 години, колкото ще да ми отнеме, какъвто и бой да изям. През каквито унижения да премина. Колкото и да ме блъскат медии, жълти, кафяви, всякакви други, аз хванал съм се нещо, ще го гона докато стане. Нулевата толерантност към корупцията на другите партньори? Там какво? Към чуждата корупция, тая, в която не участват. И го изведоха ли го към този? Тая, в която не участват. Да. Там какво стана? Стана това, че нулевата толерантност остана на думи,
нулева толерантност е била към корупцията, която им се привижда и в която те не участват. И стана това, че ще кажа нещо забавно, но вие ще ме разберете чудесно. Те се оказаха некадърни в корупционерството. И за съжаление завличат и други хора със себе си. И последният пример с тази прословута имотна сделка го показва. И е много важно да се кажат някои нещата. Според мен. Първо, кралица не съществува в България, ние сме република, тук няма нито един крал, нито една кралица. Това за винетките ли? Да. Ако аз взема лиценз за цигари, това не ме превръща в крал на цигарите. Краля на тютюна. Да, по никакъв начин. Ако продавам, ще изкарам пари. Ако не продавам, няма да изкарам нищо и ще фалирам. Това, че имаш лиценз, не те прави ни крал, ни кралица, ни император. Второто нещо, което е много важно да се каже, е, че така наречените доставчици на услуги, една от които фирми е тази, която притежава Станислава Арнудова, която е серийно успешен предприемач. Тя имаше най-голямата верига за търговия с мобилни телефони. Продаде многомилионна сделка на БТК преди години. Тя е серийно успешен човек. Сама жена. Нали, дайте да я сринем, защото е купила някаква къща. Пълно безобразие. Но да не се отплесваме, НДУ-тата, националните доставчици на услуги, не печелят 7% от всяка една винетка. Това е тежка глупост. Вие, слушателите ни, зрителите ти, много добре знаят, че вие винетките си купуват от бензиностанции, от пунктове за винетки, от будките по границите, от мобилни оператори, от банки, от страшно много хора. Задачата на доставчика на услуги е от името на държавата и за своя сметка да изгради тази мрежа на дистрибуция. Да върже всичките тези обекти, да им предостави софтуера, който той е платил и изработил, след което да изгради денонощен кол-център, да изгради огромна инфраструктура и екип от хора, които да активират моментално всяка винетка, за да може като си купиш от бензиностанция следващата рамка да не те санкционира, а тя за секунди да се активира в системата и като минеш през рамката, след това вече да отчита тя, че имаш. Да верифицира плащания, да издава банкови гаранции, да отговаря за плащанията към API, да отговаря за активацията на винетките. Има един мапчинг софтуер, който налага данните от рамките с сателитните карти, с данните от GPS-ите, от сателитните наблюдения. Защото това е изключително скъп процес. И пак казвам, ако продаваш, ако натрупаш много обекти, ако сключиш много договори, ако набереш много дистрибутори, които всъщност продават винетки, ще изкараш пари. Ако не го направиш, няма да изкараш. Абсолютно невярно е, че има някакъв монопол. Там има страшно много доставчици на услуги, има някакво международни, ние сме част от Европейския съюз, които са присъединени още при старта, за да може германски тир, преминавайки през България, да си се чарджи с немското устройство, което е в кабината и после някоя немска фирма да плати на API тук, каквото е дължимо за преминаването, таксата, но ние имаме някои европейски присъединени по дефолт и няколко български, които работят от 2019 година. Сега с процес да присъединява още 3-4. Там никога не е имал никаква драма. Това не касае, никога не е касаело Министерство на финансите. Няма как да е обект на обществена поръчка, защото пак казвам, тук няма параметри. Тук има посочен 1%. Ако продаваш, ще изкараш пари. Ако не продаваш, няма да изкараш. Как да ти напише ЗОП? За колко пари говорим? Между 0 и 100 милиона. Така че то няма как да е обект на ЗОП. Това е просто лиценз. Не касае Министерство на финансите. Много хора казват, ама то преди това те управляваха само Промяната, регионален министър, ресорен министър, под който е била Агенция пътна инфраструктура и националното това управление, беше Гроздан Караджов от Има такъв народ. Който си спомняте каква роля изигра и какви му бяха отношенията с Кирил и Асен и до какво доведе в крайна сметка тяхното отношение пък към регионалното министерство, докъде доведе съдбата на цялото правителство. Няма никакъв Асен Василев в темата, няма никакво Министерство на финансите в темата. И за съжаление, пак казвам, някакви неразбори и там тяхни си около собствеността с Даниел Орер, завличат и други хора покрай тях, затова казвам, че са изглеждат като аматьори, включително и в корупционерството. Да. Сега поглеждаме вече и към онова, което предстои, или по-скоро се случва и в момента. Разговорите за предстоящата ротация, аз въобще не обичам да го наричам така. То всъщност е оставка на едното правителство и избиране на ново, нали? Но тук пак стигаме до клишетата. Какво ще е новото, с кой мандат ще е, с първи или с втория или... не знам. От една страна не изглежда като някакво кой знае какво събитие, защото по този начин, спомни си, допреди няколко месеца се разглеждаха местните избори.
Сега ще видите какво ще стане. То беше, че след изборите става кардинална промяна. Каква промяна стана? Никаква не стана. Никаква промяна не стана. Поделиха си картата. Имаш всички основания, защото втората политическа сила стана четвърта политическа сила стана втора, изобщо имаше доста сериозно разместване на политическата карта, в смисъл гласовете от местните избори категорично не кореспондира с гласовете от националните. Само че социологията за национални избори е една и съща. И какво като минаха местните? И сега ротацията? И какво като ще мине тази ротация? Самото напрежение ще се сменят двама души. Има свръхочаквания. Първо, напрежението е с две много различни генезиса. При Продължаваме промяната и Демократична България напрежението е това, кой ще остане министър. Дали някой няма да бъде предаден от своите, дали някой няма да стане жертва на интрига, дали някой няма да изглежда като някой, който е бутнат от ГЕРБ и неговите са го оставили да бъде изяден от конкурента, нали? И унижен пред обществото. Това е напрежението при тях. Напрежението при ГЕРБ е амбицията. И ще става ли някой сега от нас министър, ще можем ли да вкараме още хора в управлението, ще може ли да вкараме повече хора, през които да си реализираме нещата, които сме говорили в предизборна кампания, защото в момента това правителство не може да ги реализира. От това страдаме и ние, защото говорихме едни неща в кампания, те не се случват сега или случват съвсем други. Направихме компромиси, как го обясняваме, това на избирателите, те казаха до кога ще ги подкрепите, нали беше само за 9 месеца, нали трябваше да е наше правителство, пък сега се оказва, че просто ще се сменят Габриел Виденков, и министрите си остават същите. Хората не могат да разберат кое му е толкова хубавото на регионалния министър, кое е толкова хубавото на социалната министърка и непрекъснато получават похвали и то от средите на ГЕРБ. Наистина, мен липсват факти в подкрепа на тезата, че регионалният министър е успешен министър. Няма едно нещо, което да се случи, което да подкрепя това твърдение, но да видим. Може би има неща в движение и в течение, за които не знаем. Но пак казвам, много различни са напрежението в двата партньора. При един е дали някой няма да бъде предаден от своите и изяден от конкурента, а при другите защо никой няма пак да получи шанс за изява. Нали? Какво ще чакаме още 9 месеца и какво ще стане с тия 9 месеца, пак нови 9 месеца изцяло на промяната. Малко изчезва хоризонта за развитие вътре в ГЕРБ. Не знам как това ще се отрази на процесите вътре в самата партия, напрежението вътре. А може ли да е причина и мотив за разпад на сегашния модел на управление в формата сглобка или там не коалиция? Правейки оговорката, че това, когато го записваме, утре може да е съвсем различно. Разбира се, аз не обичам прогнозите, говорим винаги ден за ден, казвам съм много пъти, все повече изглежда като че ли причините за съществуването на това управление, причините за тази спойка в партиите, в която всички са еднакво недоволни, но никой няма никакво намерение да я напуска и да я разваля, като че ли са над партиите и извън партиите. Изглежда като че то е направено да се харесва на Брюксел, да се харесва на Вашингтон. Легитимна теза ли? Кои са рационалните аргументи в подкрепа на някаква друга теза? Вие имате ли впечатление? Не. Борисов и Кирил Петков да им е приятно да са един. По никакъв начин не ми или депутатите от ГЕРБ да им е приятно да подкрепят всеки ден щуротиите на промяната. Или промяната да им харесва, те да носят цялата отговорност и партньора им коалиционния, чието мнозинство са избрани, всеки ден да ги плющи по медиите. И ние сме какво фигурка в геополитическа изглежда, игра. Че сме направили някакво правителство за предчужденците. Да не се изложим. Да, точно така изглежда. Все повече да ми изглежда така, че управлението е да не се изложим пред чужденците. И това е една от причините за тия настроения у нас, за които си говорихме в началото, нали, че всъщност никога не сме живели по-добре, никога не сме били член на обществото на най-богатите държави, никога не сме били член на най-големия мирен отбранителен съюз в човешката история въобще, съставен от най-силните армии в човешката история въобще. И ние сме там, пълноправен, равноправен член. Ние никога не сме били в такава позиция като държава. Абсолютно никога. Това при 50 години, при 100 години, при 200 години, особено ако кажеш някой, че се случи, ще обяви за луд. И не може да се насладим на момента. И стигаме до демокрация. Не може да се насладим на момента. Не може да си оценим успеха. Не може да си се зарадваме на успех. И това е много жалко, между другото. Много лошо е за самочувствието и за психологията на хората. Много рядко виждаш усмихнати хора по улицата, които да поздравяват, да благодарят, да казват мерси. Да се усмихнат на пешеходна пътека, да махнат. Знаеш как изгледат пешеходците на пешеходна пътека? Те гледат шофьорите като готови младите хора спират пред дискотеките, слизат от колите и вие сте страни на война.
Те се едно страни да преземат Полша. Не отиват да се забавляват, а се отиват на битка. Да, агресия, то са бради, то са черни дрехи, то са едни навъсени физиономии. Не ходи на дискотека. Да. Аз хода и от колите, които спират пред хората, излезат едно страни на война. И тук до какво стигаме сега? До обществото и до неговата диагноза? Лидерството. Пак? Лидерството. Да, то задава тона. По Макиавели за харизматичните лидери. Лидерството задава тона и така както един Чърчил е можел да накара един цял народ всяка вечер да мре под немските бомби, гордо изправени с чувство за национална гордост, така някой може да накара народ, който живее в прекрасни, всъщност незапомнени условия, да ходи униви прегърбен. Лидерството на държавния глава, започвайки с юмрука от 2020, стигайки до днес с постоянната периодична критика към всеки, който е на власт, с изключение на неговите си служебни кабинети и тези спекулации сега за евентуално партийно лидерство. Няма го лидерството. Слиза в злободневието. Изглежда като човек, който си изпуска нервите, някакси не може да контролира. Не можа да се надрасне. Добрата новина в евентуалното сформиране на силен ляв проект е, че ще щупи тази социология сега и ще даде основание да се каже, че вече има нови политически реалности. Реално вече има смисъл и нужда от нови избори. Те няма да преповторят автоматично сегашния резултат, т.е. има смисъл да бъдат проведени, защото сега няма смисъл да бъдат проведени нови избори. Да, видяхме. Всички социологически почвани го показват. Да. Всички. Докато един силен ляв проект ще даде смисъл от провеждане на нови избори, ще върне някаква форма на двуполюсен модел, ще върне идеологическия разговор, ще върне идеологическото противопоставяне ляво-дясно, дали държавата повече иззема и преразпределя, или повече се изтегля и оставя парите у хората, но и те сами си носят отговорността обаче, което много хора не искат да правят. Всъщност това липсва, нали, в политическия живот у нас. Сблъсъка на идеология. Липсва. Опитваме се да прокарваме такива разговори. Има хора с интерес да водят такива разговори, но твърде малко от политиците имат културата политическата да водят такива разговори първо. Те не познават политиката, те не познават идеологията, те не са подготвени за идеологически разговор. Те не са наясно защо са титулувани десни или защо са в дясна партия или какво означава това, че са в дясна партия, кои са десните ценности. И съответно няма смисъл да го изискваме от тях, защото очевидно го няма в главите им. Те са водени от конюнктура, от кариеризъм, от апаратчици, което не е лошо, това пак са качества. Как се редят листите, много няма политически разговор. Въпрос. Защо се пълнят? Силните лидери се заграждат с силни качествени хора и нямат комплекси от тях. Слабите лидери се заграждат с послушници, с безлични хора. И между другото, една от причините да не възприемам Румен Радев като сериозен, като силен лидер е, че той дълги години със страшна скорост разкарваше всеки около него, който прояви собствено мнение и склонност да мисли самостоятелно. Чак сега, след края на поредния служебен кабинет, някакви хора останаха в президентството. Това е добър знак. Те са читави хора. И Явор Гечев и Крум Зарков. Нали? Това са читави хора, смислени хора, разбират си от нещата. Могат да водят и политически разговори. Били си част политически живот много дълго. И това в някаква степен е някакъв добър знак. Но аз пак казвам, може би ще се окаже добра новина, ако се създаде силен ляв проект, защото той ще щупи сега социологията и ще върне логичното разделение между десни хора, които са ГЕРБ, СДС, по-голямата част от Демократична България и по-голямата част от избирателите на Продължаваме промяната, срещу левите хора, които искат колективизъм, които искат държавата да иззема, тя да преразпределя, но и тя да се грижи за тях. Хора, които не могат да се справят добре с живота, искат отговорността да е някъде другаде, държавата да се грижи за тях. И това е смислен разговор. Защото ние в момента не сме наясно много какво правим всъщност. Какъв тип икономика създаваме. Какъв тип държава създаваме в момента. Какво значи десни цели с леви мерки? Леви това мерки, не остаряли вече. Мисля, че не го артикулират вече. Ами те не го артикулират вече, но социалните плащания непрекъснато се увеличават, дефицитите непрекъснато се увеличават, данъчната тежест непрекъснато се увеличава, дига се максималния осигурителен доход, дигна се корпоративния данък, дигат се осигуровките непрекъснато, които са квази данъци. И тежестта данъчната върху български бизнес непрекъснато се увеличава, без да сме наясно от какво са продиктувани тия увеличения. И защо държава трябва да продължава? Нали, тази дума криза. В кое кризи? От годините, от каква криза има в пенсионната система? Имаш войната. Имаш някакви константни разходи, които трябва да правиш. Защо трябва да ги увеличаваш? Какво стана с съкращаването от администрацията? Какво стана с електронното управление? Какво стана с реформата в МВР, където се опакваха, че
2/3 били чантаджи. Там няма полицаи по улиците, обаче пълно с някакви по кабинете, штракат на някакви пишещи машините. Тия неща ги забравихме, останаха пак за другия път. Кой ще другия път? Кой ще усвърши това? Кой ще смели реформатор? Кой ще следващия Иван Костов, нали, който ще свърши всичко, което трябва с риск да бъде намразен. И с ясното съзнание, че най-вероятно ще бъде намразен. Кой ще следващия Костов? Това е тук пак до лидерство опира. Ага, до дефицита му. До неговия дефицит, дефицита на лидерство. Важно ли е кой ще бъде външен министър? Важно е, защото има много какво може да се свърши. Дали трябва премиера да е външен министър е доста спорно. В интерес на истината, в световен аспект Георги Милко беше пуснал хубав материал от 24 часа, че всъщност има три държави с премиери и външни министри. Нали? И трите са доста екзотични и нямат никакво значение на световната карта. В същото време, ако погледнем Съединените американски щати, окей, те са президентска държава, но там знаеш, че е важен държавен секретар. Не е важен външен секретар. Много малко хора знаят кой е външен секретар. Ние сега знаем кой е държавен секретар. И той е министър-председателя там. Той е шефа на кабинета на президента. Общо той играе ролята на премиерта. Така че съвместяването на двете длъжности не знам дали е до там удачно. Удачно ли е Мария Габриел? Разбира се. Може да се справи, разбира се. Дали е нещо на живот и смърт и дали е нещо, заради което трябва да бъде счупено правителството, съвсем не съм сигурен. Има ли друг отявлен фаворит за външен министър? Очевидно не. Става ли Денков за външен министър? Категорично не. Така че според мен е въпрос на проявяване на здрав разум и аз тук очаквам разум от Борисов и от Пеевски, а не от Кирил Петков. Той е движен основно от емоции, плюс това тези Денков са съдружници в живота, приятели, дълги години, на него му липсва обективност тук, така че не очаквам здрави разум да дойде от него. Да оттегли желанието си Мария Габриел да бъде и външен министър. Той вече даде така заявка, че е готов да предложи и друг за външен министър. В смисъл, в редиците на ГЕРБ са и Дани Митов, и Катя Захариева, има хора с опит. За разлика от Продължаваме промяната, в ГЕРБ има хора с опит, които са били външни министри успешни. В Продължаваме промяната такива няма. И дългата резервна скамейка дава възможност за лавиране, така че си мисля, че по-голямата партия ще прояви разум в случая. Важно е дали по-малката такава ще потърпи. Поредната значка на компромисна ревера на ГЕРБ и на Борисов. Да, но от друга страна пък за пореден път се показва неадекватността на Продължаваме промяната. Имаш конституционно споразумение, в което е записано, че Денков след ротацията ще стане вице-премиер и образователен министър. Изведнъж просто си решава да стане външен, за да хвърчи при положение, че никой не го иска. След провала на посещението в щатите да сложиш на масата заявка за външен министър, в смисъл това е тежко изнасилване вече на ситуацията. То трябва да останем поне близо до нормалността, нали? А това е много далеч от политическата нормалност. Казахме по-рано, ротацията мнозина определят като някакъв ключов елемент, ключово събитие за съдбата на управлението. Преди това напомнихме, че вещаеха същото за местните избори. Сега се говори за европейските избори, че също ще бъдат такава точка, едва ли не, след която нещо ще се случи по-различно. Вашето виждане. Всъщност говорим и на ти от доста време. Те не са в никаква степен представителни. Това са избори с много ниска избирателна активност. Това са избори, резултатите от които в рамките на статистическата грешка може да се случи или не мандат. Може да се случат или не няколко мандата. Благодарение на гласове, които на национални парламентарни избори, особено в по-нажежени ситуации, определяме като такива плюс-минус процент 2. Това на европейски избори са много гласове. Освен това, заради високия праг, там се разпределя и много голям остатък. Изобщо резултатите от европейските избори, особено по отношение на хората, които в крайна сметка ще влезат на мандатите, са много далеч от представителността. Освен това, много интересна мотивация тук на антиевропейски сили, на сили, които не желаят да имат нищо общо с този Европейски съюз, а в същото време от много сериозна електорална подкрепа. Много интересен момент дали тези хора въобще ще излезат да гласуват. И дали ще излезат да гласуват на базата на това напук да изпратят някакви хора, които да дразнат и да пречат на този Брюксел там по цял ден. Или всъщност искат да са политически представени там. Говорим все пак за 16 до 20%. Това е електората на Възраждане, плюс още 3-4-5% от антисистемни, някои ги наричат маргинални, някои ги наричат извънсистемни, някои ги наричат
антиполитически въобще, нали, такива хора, които са против, които всички са виновни за всичко и ме крив света. Сещаш ли се на предните избори имаше кандидат от партия вън от Европейския съюз, нали? А пък се кандидатира да, той сега ще участва ли на европейските избори, да, въобще ще... Така че ми е интересно представянето на тия хора и дали въобще ще излезе да гласуват. И в този смисъл ще има много голямо изкривяване на картината и те не са представителни. Интересни са ми БСП. Корнелия Нинова няма нито един евродепутат. Всички ти напуснаха партията. Някой тя ги изгонила, те не искат да напуснат, пък тя ги изгонила, пък те се водят членове, пък не са, пък въобще. Пък съда ще казва са вътре ли са, вънка ли са. Грозна история, голямо разместване. Знаеш интригата и в средите на ППДБ. Кой ще водач, кой ще е втори, кой ще е трети, кой ще е пети. Така че там ще са хора, които по заявка още в кампания ще се борят за това да станат евродепутати, да отидат в много различни политически семейства. Едните ще отидат в Реню, другите ще отидат в НП, ако влезат въобще. Тоест в една листа ще има хора, които в парламента ще членове на различни партии. Всъщност, малките партньори в ППДБ, това са Демократична България, са изградени от ДСБ, които са част от ТНП, сегашни им представител в Европейския парламент. Дали са малките партньори вече? ДСБ дали са малките? Аз не съм сигурен, че Демократична България вече е по-малки партньор в тяхното обединение. ДСБ, малкият партньор в малкия или там в някой от партньори. Остатъците от ДСБ те са в НП. ПП най-вероятно ще бъдат в Реню, ГЕРБ, Обнови Европа. Пък ще се явяват заедно. Това е да направим с теб обща листа, да се явим на изборите. Сега с тази заявка, че ако влезем в парламент, аз ще стана член на групата на ГЕРБ, а ти на БСП. Ти категорично на ГЕРБ. Но се явяваме заедно в една листа. Спомняш ли, като те обявяваха член на ГЕРБ? Да, извинявам се за обидата. Мълчаха депутатите и те включваха медиите, за да те обявяват като член на ГЕРБ. Виж функционер и какво ли не са ме наричали още. Никога не съм бил, но както и да е. Но да, странно е. Странно е и това е една от причините да няма интрига там и всички тия абсурди и разпри допълнително ще спъват активността. Защото и на избирателите на БСП ще много трудно да им обясниш какво гласуваш са и че тия този път няма да ги предадат и няма да напуснат и Корея няма да ги изгони. Ама не е сигурно. Ще трябва да им обясниш, що стани, ще го няма там. И сегашните им, сегашните, които са. Петър Витанов, Пенкова. Ще трябва да им обясниш, що Петър Витанов го няма там, що Иво Христов няма да го има там. Как се обяснява това и какво казваш, кой слагаш? Те не останаха хора в БСП. Причините за възникване на силен ляв проект е, че извън БСП 3/4 от БСП. Извън БСП има много по-силно от БСП партия. От политици и от електорат. Опитаха се с левицата. Благоевград съм, да кажа Костадин Паскалев. Чест събеседник при нас също. Ама като започнеш от тук, кмета на Перник Станислав, Майя Манолова, Таня Дончева, Кирил Добрев, Сергей Станишев, Янаки Стоилов, Крум Зарков, Явор Гечев, Гошо Гергов, Пенчо Малинов Русе, Атанас Мерджанов Ямбол, Димитър Дъбов Шумен. Извън БСП има огромна партия, много по-голяма от БСП вече. От хора, които Корнелия разкара лично оттам. Те вече тия хора са 3-4 пъти повече от тези, които останаха при нея. Въпросът е дали левица е нещото, което ги може да ги изведе на преден план. Да, 2017 милион гласа. 1,50 милиона. ГЕРБ 1,150, БСП 1,50 2017. В момента са на 250. Значи 800 хиляди леви избиратели не са гласували за Корнелия. Те може да са гласували за някой друг, който да набие ГЕРБ. Може да са гласували веднъж за Слави, друг път за Продължаваме промяната, но това са леви избиратели. Те съществуват на това електорално поле. И някой трябва да почне. И ако някой е достатъчно умен, съмнявам се, че Румен Радев е и политически качествен, да даде на това нещо къщичка, да му даде дом. И да каже, ето, заповядайте, съберете се, аз ще ви събера, това ви е къщата, вече сме заедно, дайте сега да се хващаме и да направим нещо, което спокойно може да е заявка за първа политическа сила. То ще се случи лесно и бързо и наистина ще даде заявка за първа политическа сила, но се съмнявам първо в потенциала на Румен Радев, съмнявам се в виталността на проекта 3 март, просто защото тук трябва много сериозен политически лидер, който да ги докара другите, кой доброволно, кой за ушите да седнат на масата в тази къщичка и да работят заедно. Румен Радев не мисля, че притежава този авторитет и тая вътрешна сила и мотивация. ГЕРБ ли са големия губещ? Да ориентираме и разговора към приключване от това управление.
Най-много губи Продължаваме Промяната, след тях поставям ГЕРБ. И на трето място Демократична България. Демократична България губят най-малко. Те си сбъднаха основната мисия и освен това не изглеждат като хора, които са лакоми за власт, изглеждат като някакви разумни хора, които имат някакъв опит вече и са така по-отстрани на процесите, не лакомеят, не са агресивни, не са нахални, не са нагли, не са на всяка цена в медиите. Виж, Христо говори вече и пише изключително рядко. ГЕРБ губят от подкрепата си, все по-необяснимата си подкрепа за хора, които очевидно не се справят, но най-много губят Продължаваме Промяната, защото всеки изминал ден се вижда, че те категорично не се справят. Не могат тази работа, слаби са. А продължаваш ли да твърдиш, че това правителство, когато бе сформирано, говорихме и ти каза, че е възможно най-доброто решение в момента да се съберат и да работят? Да, не само месеци цялото общество продължава да го твърди, виждаш. ГЕРБ първи с 25, ПП втори с 18, ДПС четвърти с 15. Партиите, които подкрепят управлението, запазват електоралната си тежест. Няма нова политическа реалност. И то е и единственото възможно и най-доброто. Не е единственото възможно, защото по-лошото би било правителство без ГЕРБ вътре. Правителство, което да се става Продължаваме Промяната, БСП, ИТН, имахме Възраждане и така. Да, и помним как финишира. Това вече го надживя. Като продължителност, минаха вече го надживя. Месеците предел. Значи очевидно, този формат е по-добър, отколкото самостоятелен на ПП. Включително и продължителността. И това, че спокойно говорим сега какво ще стане след първата, след втората ротация, след евроизборите, показва, че то очевидно няма алтернатива. Може да изглежда странно, като оказваме на гласа. Но... Как завършваме? Пак с хубавите неща, които не си ги говорим често. Завършваме с това, хората да дигнат глава гордо, справяме се много добре като общество, справяме се най-добре в историята на България, никое друго общество на България не се е справило по-добре от нашето. Това са ни политиците, това е положението. Ние трябва да сме горди хора и да изискваме от тях и да осъзнаеме, да скъсаме веднъж за винаги с годините от преди 89-та или от преди 1878 и да сме наясно, че политиците не ни управляват, те не са наши управници, не са наши шефове, не са наши началници, те са наши служители, ние им плащаме заплатите. Това трябва да го те имат за цел да работят за обществото. Те ще го... Виж, хората са суетни и се самозабравят. Обществото е това, което трябва да им го припомня. Той някой път им го припомни стоягата. И 2013, и 2014, и 2020, и 2021. Ти каза, там спрята енергия. Да, няколко пъти им го припомни стоягата обществото, така че те пък е хубаво да не забравят, че като прекалят обществото вади тоягите. А ние просто трябва да сме по-горди, по-усмихнати и всеки ден да изискваме и да сменим някакси речника. Вие работите за нас, господа политици. Вие сте обществени служители. Ние плащаме заплатите. Чух някъде социалната министърка да казва, аз като лидер в социалния сектор, госпожо, ти не си никакъв лидер, ти си служител на заплата там, временно вземаш някаква длъжност, взимаш там 3-4 хиляди. А на кой си лидер? На какво си лидер? Какво си създава? С какво да заменим власт имащи? Много ми харесва англосаксонското public servants. Служители на обществото, да. Хора, които временно служат на обществото. Екологичният министър е такъв пример, между другото. Той е изключително успешен, свръхквалифициран човек, който спокойно може да си работи в частния сектор. Той е прецени известно време да поработи за обществото. Шефа на АПИ е такъв. Шефа на ТЕРЕМ е такъв. Калин Йорданов. Супер кадърен тип. Да се чудиш какво прави там. Но това са хора, които са решили известно време и могат да си го позволят, много важно, да служат на обществото, да поработят за обществото. Това е единствената гледна точка, която трябва да има към политиците. Вие не сте ни управляващи, не сте ни шефове. Хора, вие нямате шефове, няма някой, който да ви управлява. Има хора, които вие сте избрали и сте назначили временно на някаква държавна длъжност, за да работят за вас. Горе главата и смело напред. Справяме се чудесно, винаги може да е по-добре, но винаги може и да е по-зле и винаги преди нас е било по-зле. Ние сме най-доброто, което и се случва на тази държава и е време да го осъзнаем, така и по-гордо да гледаме на себе си и на всичко, което ни заобикаля. Благодаря ти много. Уважаеми зрители, има и видео предаване, което си заслужава да гледате. Това е нашето предаването Месецът. Аз съм Давид Кълпачки. Гост ни бе Георги Харизанов. Може би е момента тук по ютубърски да кажем да споделяте, да харесвате, да се абонирате. Разбира се, каналът е Радио Благоевград. Благодаря ви.